Вчера Барс и водачът му Николай Терзиев провеждали обичайната си сутрешна разходка към язовир Сивата вода. По алеята почти нямало хора. Тогава от гората излязла вълчицата. Била спокойна и проявила огромен интерес към кучето и човека. Аз откопчах Барс, той беше на каишка до този момент. И в началото се погледах известно време, след това Барс като беше като откопчан, той започва да обикаля наоколо, да търси, защото това е сигнал, че обикновено нещо интересно има, трябва да го намери, да даде сигнал. И така, и го пуснах и той взе да се разхожда нагоре-надолу, не отиде пред нея, тя само стоеше с любопитство. Ако див вълк се срещне с куче, се очаква второто животно да пострада сериозно. В случая обаче дивата вълчица пазела дистанция от едва няколко метра от Барс и Ники, а необичайният контакт дори приключил с игра. Пукна да бяга, Барс я подгони, в смисъл на игра, съвсем добронамерно. Изчезнаха някъде в сред дърветата, вече не ги чувах и не ги виждах и може би след минута Барс се върна и тя след него. Вече месеци наред хората, които се разхождат в парк Кенана, публикуват снимки и клипчета на вълчицата. Николай Терзиев е част от Българското дружество за защита на птиците. Казва, че често срещал вълци, но от много по-голяма дистанция. Смята, че този вълк е социализиран. Това го прави много любопитен и добронамерен. Тази вълчица да ни приближи е, че е животно, което има контакт с хора. Дали е гледана, дали по някакъв начин ѝ е помагало, някой се е грижил за нея, при всички положения тя няма отрицателно мнение за хората. Но дивото в нея и пречи да приближи, да скъси дистанцията. Вие лично притеснихте ли се за себе си, за куче? Боже мой, не, бях супер развълнуван. Това е истинско удоволствие да срещя толкова близо вълк. Ето защо Ники призовава хората да не нараняват вълчицата и въпреки, че месеци наред обикаля Кенана, наистина няма информация тя да е нападала човек или друго животно.